Здравейте хора, в днешното видео ще играем Fortnite с моя приятел Никола. Здравейте. Хора, падаме ето тук. Хайде, тук е. Хора, ако това видео събере 2500 лайка, искаме да дишка бързо. Да. А на 50 000 последователя, който не е разбрал, правя фейс ревил. Виждате ли хора, не е лесно да си... Не е лесно да си ютубър. Интересно, яснота, да. Опа, човек. Ой, вече не е човек. Да, извинявам се, за това дето казва. Майкото ми стрелят от всякъде. Чая, аз тук ги убихте си. Мале, че ме уби. Искрена, аз бягам към тебе, като се върнам. Ще те довършат ли да знам? Няма да ме довършат. Обаче идеята е да идваш към мене. Да идваме. Те, аз бягах като... Много мразя да карам револван, брат. Брат, ти ме обидута са ме. Чакай, бе, брат, ти се отдалечаваш от мене постоянно. Какво искаш? Пък и аз малко трябва да се... Абе, дай първо тебе да оправя. Ама бързо, брат, аз съм на 20. То ми бият по 2, вече съм на 20. Ще ти взема картата, бе. Ама ако ти се дойдеш. Брат, ти си на 100 км от мене, бе. Можеш да дойдеш по-бързо. И сега какво? Ясно. Няма да се револвам. Ама давай револвема. Аре бе. Чакай, бе. Но тото и става за ребутване, честно ли, бе? Не, брат. Мале, то Simple Editing е най-гадното нещо, брат! Хора, виждате се, излагаме се. Нищо няма проблеми. Това сме си ние сега. Са ми цели изцяло целия лун. Не. Това път няма обид. Остана, бе! Какво стана? Хора, това е някой видя ли го? Нали. Еми, а помпата? Не. Това си не е целия лун. Преди малко те сме убиха, аз си го върна. Чакай, то ще ми даде нещо тук. Някакъв лут май ще ми даде. Ма кой? Това е тук едно чудовище. Бутуш. Кай това? И то смит китчево. Защо го фърли това, бе? Брат, не ми трябва. Где зе бутуша, бе? От нормален чист ми се паднах. Готова. Его, той е за мен, той ми ги дай този. Брат, не, какво? Защо е толкова бърза бурята, бе, брат? Ау. Не.
съм се бутуши. О, в играта Аз това го имам, ама ще се го взема. играта ма троли много гадно. Искърне, имаш някакъв хил. Да. Може Той ли? няма ти свърши работа. Еми... Да, не ми върши. Че взимай това. Що го викна това, бе? Да, знам някакви неща. Аз това вече го имам. А там ли отяна? Да. Човек. Ами, знам обаче нещо. Его! Наспамен, изгабрен и взех снайперчето. И някаква имка хубава. Тя беше у мене, де. О, има такос. Качвай сега. Чай само да маркна. Мале, дано да направим Виктори човек. Чакай, тук ма има хора. Не. Те, аз имам бензин, ама все пак. Я стой. Апе. Браво, че. Стой малко. Аз се опитвам да го снайпна, ама... Я. Абе, остай. Ай. Ти е добро. Ще го вземаш? Ами той е снайпер, тъй че го вземи. Снайпер? Да, бе, брат, пия по доста. Виж, то дай ти точно къде Абе, вземай го. да биеш. Ма на мен не трябва. И на мен. Тук е количката ни, която ти ми е открадна. Чуде. Някъде да излетим, ама не може. Що имам чувство, че направим Викторе? О, Ники, ти имаш, моля да. Да бе, аз усещах, че ще бъде това, за да го сгазя. Аз имам уникален усет. Не попрена. Опа. Я тук, брат, митик бутуши.
Жена ми вчера ми даде шофьорска книжка малко. Да. Откъде си я купил от Опа. Алиекспрес? Ау! Ой, защо не ми даде да те снайпна, бе? Ау, пак не ми даде. Лоши хора са тези сники, не ми даде да ги снайпам, лоши са. Ще чукам май ще горе. И май това ще е нашето пукване, браво, бе! Две се много бе. Ес, Емко! Кой? Къде? 303? Чай, тото и 303 ли била? Не беше 370. Ау, що спанат тези тия, бе, Ники? Браво, браво, браво. Много добре. Аз тук съм с сива емка, брат, с сива... Пак ли, бе? Много хора идват тук, бе, човек. Чай, ще бягаме ли, бе? Чакай, бе! Брат, на едно съм! Стой! Не думай. Стой, в колата си. Натам карай. Ту там няма хора. Давай. Давай, бързо, зави наляво. Ай, бързо. Слизай! Какво правиш, бе, брат? Майко! Аз съм на едно. Ма и аз направих същото буквално. Имаш някакъв хил, брат. Не. Сега ти сега на повече. Да вземат да те нокнат и тебе да те ревайвнат. Човек, бягай. Давай. Ме си на едно, трябва ти хил. На тебе ти трябва хил. Ники, снайпер! Бягай! Ей! Давай, бързо на бензиностанцията да си вземеш хил и да заредим. Не! Добре. Давай. Стой, той е легендар, чест, може да е за мен. Хубаво е. О, 2 чакджага. Дай ми го единя на мен. Брат, какъв късмет. Давай. То снайпер. Ти имаш ли хубав снайпер? То се за мен е леладя. Хора, направо не знам как успя. Да. Опа, чакай. Хора, сега специално за вас ще се мъчим да направим Виктори. То това е целта на видеото, да. В миналото видео не успяхме, в това се надяваме да успеем. Какво? Да, ти първи път е не закидаме. Да. Брат, значи, хора, ако направим, ще направо, трябва да се дарем 3000 лайка. Майко! Да. Оцели го по някаква случайност. Виж. Стой тук. Спри. Давай. Спри, бе. Малев, нок. Но той ще му помогне. Давай да ходим. Давай, спами. Мале, оцелиха, ма много гадно. Искай да спираш на глава. Ела ти казах, качвай се бързо. Качи се, на малко съм, качвай се. Бързо къде са ми тръгнали колата. Трябваше да приръщаме като един беше много. Май се това да чека баба от Виктор, къде е? Къде?
Те там ще ме убият 100%. Давай, по-бързо. Сме първите да вземем целия лун. Мани, от тук падат всички. Казах ти, тук идват всички. Трябва хил. Ники, човек! Нищо. Карай, бе. Второ място е до 4-то, не. Да, бе, той имаше помпата на бос. Хора, 4-то място. Долу-горе добре се справихме, как мислите? Вие не знам.